Днес славим писмеността, азбуката, единствената азбука в света, която има смисъл и всяка буква носи в себе си дума. Свързани помежду си, образуват изречение, носещо послание. А, аз, Б, Буке, В, Веде, Зная, аз, Бог, Ука, аз съм наука. Тържествено славим делото на братята Свети, Свети, Кирил и Методий, създателите на българската писменост. Благодарение на тяхното дело, Божието писание е преведено и разпространено по целия свят. Признателни сме за буквите, които ни дариха, допринесли за огромното човешко познание. Чрез тях творим, чрез тях завещаваме своето културно наследство за поколения след нас. На, наш, о, он, п, покой, нашият живот да е покой. Напред, науката е слънце, което в душите грее. Напред, народността не пада, там, където знанието живее. Националният флаг на Република България и знамето на град Котел ще бъдат издигнати от кмета на община Котел господин Коста Каранашев и директора на средно училище Георги Стойков Раковски господин Стефан Дондев.
слово по случай празника на българската писменост и култура ще отправи кмета на община Котел господин Коста Каранашев. Скъпи ученици, скъпи учители, граждани, честит празник, денят на славянската писменост, денят, в който българският народ се нареди сред просветените народи в Европа и в целия свят. България даде писменост на целият славянски род и се нареди редом до всички напреднали и просветени културни народи на света. Това е денят, в който трябва да благодарим на всички преподаватели, които се грижат за нашите деца, на тези хора, които са отдали живота си, знанията си, търпението си, мъдростта си на най-голямото богатство на България. Това е денят, в който трябва да споменем и пенсионираните учители, които учиха нашето поколение и са причина за нашите успехи в живота. Наистина учителската професия е призвание. Ролята на семейството и ролята на учителите са най-важни в оформянето на човешката личност. Искам да пожелая лек житейски път и успехи на абитуриентите, които завършват 2019 година, и нека всеки от тях, следвайки житейския си път, да не забравя, че е пораснал в Котел и в даден момент от живота си да направи нещо за любимия си град. Бъдете живи, здрави и успех на всички! Поздрав към всички нас ще отправи директора на Средно училище Георги Стойков Раковски, господин Стефан Дондев. Уважаеми господин кмет, господин Коста Каранашев, уважаема госпожо на председател на Общинския съвет на община Котел, уважаеми гости, уважаеми учители, ученици и общественост, благодаря за дадената ми възможност да отправя поздрав към вас всичките на един такъв велик български празник. България има няколко големи празника, национални, един от тях е именно 24 май, в който всички родители, учители, ученици, цялата общественост празнува и се радват на този празник. Това не е случайно. 24 май е денят, в който всички ние уважаваме учителите за тяхната работоспособност, за тяхното дело, което творят и дават на своите ученици и на своите деца. Тази велика професия е едно от най-важните дела, които трябва да върши един човек. Да бъдеш учител е призвание, да бъдеш учител е гордост, да бъдеш учител е изключително трудно, но сладко. Защото когато виждаш как се развиват твоите деца, когато виждаш как твоя ученик, който се го обучава толкова години, расте, става гражданин на България, а някой път и на Европейския съюз и на света, и постига даже и по-големи успехи от тебе, няма по-голяма гордост от този учител да се радва на успехите на своя ученик. Искам да поздравя и всички учители, които са излезли в пенсионна възраст. Това е огромен труд, който те са дали на всички нас и са научавали и нас.
уважаеми учители, бъдете живи и здрави. Всичко най-хубаво ви пожелавам и дерзайте пътя на училищната професия. Благодаря ви. Тържествено слово ще ни поднесе госпожа Мария Градищева, директор на Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Уважаема госпожо председател на Общински съвет Котел, уважаеми господин кмет, уважаеми господин секретар на Община Котел, уважаема госпожо Петилишева, директор на дирекция образование, уважаеми господин Дондев, скъпи граждани, учители, ученици, просветни деятели, днес наистина е един прекрасен български празник. На този ден всеки един в сърцата си и в ума си се сеща за първия учител, за онзи, който го е научил на буквите, онзи, който го е повел по пътя на знанието, оня, който е страдал и се е радвал в първите дни на успеха и на неуспеха с малкият ученик. Аз съм особено щастлива да поздравя моите колеги, моя екип от музикалното училище, тези хора, които имат изключителното търпение да отглеждат талантите на България. Благодаря ви от тази трибуна, скъпи колеги, за вашия достоен труд. Благодаря на талантливите деца на моето училище. За това, защото те прославят България, защото съхраняват традициите, защото са истински, български, прекрасни, талантливи деца. Поздравявам всички колеги учители за усърдието, за търпението, за мъдростта, за трудностите, през които преминавате с обич и с много амбиция да се доказвате и да правите така, че ние да отглеждаме бъдещата просветена нация на България. Днес, на този ден, нека наистина да се сетим и за уния учители, които не са сред нас, а те са много и мисля, че днес ни подкрепят в този празничен ден. Разбира се, поздравяваме всички пенсионирани колеги от музикалното училище, които са днес на този площад. Искам да съобщя на гражданството на град Котел за една придобивка, която ние така вчера стартирахме. Нещо, което за нас е един изстрадан момент. И именно вчера направихме първата копка за построяване на нашата многофункционална спортна зала и за реконструкция на нашето училище. И тук беше министъра на културата, за да извърши този прекрасен акт. И това е вече факт. 3 милиона и 800 хиляди лева се отпуска от страна на правителството и европейски пари с европейско финансиране, за да може музикалното училище да получи своят завършен вид. Така че в навечерието на този най-български празник учителите и учениците от нашето училище получиха безценен подарък. Хубав празник на всички, търпение на учителите, много усърдие от страна на учениците, бъдете живи и здрави, на добър час! Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой ти ни руга и кой ти пощади от хулигатки. Слушал ли се някой до сега с мелодията на твоите звуци сладки? Един от най-светлите празници отбелязваме днес. Честит празник, учители, ученици и творци! Желаем ви светлина на мислите и успешно увенчани дела. Те са отпечатък за поколенията след нас. Ще изчетем с почет и благодарност имената на пенсионираните учители от община Котел, които оставиха своя принос за българското просвещение. Иван Стоянов, Цанка Джурова, Минчо Джуров, Съпка Пенчева, Цонка Икономова,
Пенчо Иванов, Мария Христова, Захари Христов, Величка Попова, Делка Иванова, Виолета Кънева, Сонка Ханджиева, Атанаска Чулакова, Таня Косева, Анка Върбанова, Люба Гранчарова, Кирил Команов, Валентина Караджова, Иванка Кировска, Топка Маринова, Съпка Коджагирова, Пенка Рандева, Анка Михайлова, Ганка Ченкова, Илка Русева, Манол Димитров, Люцка Дянкова, Дарина Кичукова, Милка Иванова, Руска Митева, Панайотка Грибова, Мариела Лазарова, Георги Пенев от Средно училище Георги Стойков Раковски, Роза Дочкова, Виолета Джелебова, Кристина Арагаджиева, Георги Пенев от Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, Христа Диамандиева, Христо Ников, Димитър Манолов, Радка Карайванова, Дора Черкезова, Славка Петрова, Димо Христе, Таня Христева, Величка Дедова и Атанас Романецов. Нека отдадем почети на учителите, които не са сред нас. Делата им ще останат назалечени. Следва тържествен поклон и полагане на венци и цветя пред паметниците на вечните просветители доктор Петър Берон, Софроний Врачански и Георги Стойков Раковски. От кмета на община Котел, господин Коста Каранашев, председателя на Общински съвет, град Котел, госпожа Кристина Чулакова, Общински съвет, град Котел, Педагогически съвет при училище Георги Стойков Раковски, госпожа Мария Градешлиева, директор на Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, господин Стефан Дондев, директор на Средно училище Георги Стойков Раковски, град Котел, Политическа партия ГЕРБ, Жени и младежи ГЕРБ, Педагогически съвет при Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Граждани, веноските от Средно училище Георги Стойков Раковски към трибуната. Ходом! Марш! Знамето на Средно училище Георги Стойков Раковски. Защитил го с пълното си доверие и успехите си, предавам го чисто и неопетнено на новия знаменосец. Господин директор, предавам знамето.
Уважаеми господин кмет, уважаеми господин директор, скъпи учители, мили ученици и гости! Днес ние, учениците от випуск 2020 година, сме тук, за да приемем знамената от випуск 2019 година. Господин директор, аз, Анелия Ангелова Чулакова, приемам знамето на средно училище Георги Стойков Раковски, чисто и неопетнено, като обещавам да обичам родното си училище, да пазя неговото име свято и да бъда достойна за неговото минало, настояще и бъдеще. Скъпи мои учители, благодаря ви за оказаното доверие и обещавам то да бъде оправдано. Приемам знамето. Медоносто, помня слата си. Лондон, марш! За сдаване, приемане знамето на Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Знаменосци, мирно, към сцената, холоп, марш! Знаменосец, заедно знамето. Уважаема госпожо директор, уважаеми заместник директори, уважаеми господин кмети, скъпи учители, мили ученици, нашият опит за някои 8 годишно обучение в музикалното училище приключи. Ние, учениците от 12-ти клас, много се постарахме да пазим знамето на училището. А сега предавам знамето на Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, но чисто и неопетнено на учениците от 11 клас. Знамето бе предадено от Сандрина Елитова, ученичка от 12 клас. Уважаеми господин кметър, уважаема госпожо Градещева, скъпи учители и ученици, приемам знамето на Национално училище за свободни изкуства Филип Кутев, град Котел и обещавам да го пазя чисто и неопетнено. Знамето бе прието с Пиан Стянов, ученик от 13-я клас. Знаменосци, по местата, холо, марш! Вечер приказки на нея, баба, тихо ми лети и над книгата унесен родна реч ми пак шепти, мива като нежна песен, като утрен звън трепчи. Аз знам страна на кичана с роди и цветя, за мен и най-обичана най-хубава е тя. Месен тук лимините, работния народ, ще видите в градините как се сбира еден плод. И зимите са хубави, бял знак на вред и скрит, и пролетите с дъбови и борови гори, а лека слънце жаря и греят семена. Ай, няма от България по-хубава страна.
Делин Берин напред. Правнините там летят води, лесовете пълни са с птици, а небето цяло е звезди. Тръгнеш ли по пътищата бели, като твой ще бъдеш ти напред. Твои хора по ниви и по скели ще ти срещат с радостен ребе. Всяк човек за всичко има сили, всяк се ражда песнита. Никога за теб родино мила няма по-обичен край света. Обичам този земен рай, Балкана дел несен в легенди, спомени без край, но пее чудна песен. Обичам родната земя, векове норен дето на сенки, къщи и поля, издига връх небето. Обичам гъстите гори, де ветрове се избира, поля, де розата цари, де слънце се повира. Обичам кическият лед и моята родна къща, узата ни нещо вред, тъй майчинство връща. Обичам нашия език, легендите чудесни, народа в подли земели, България, аз пея и българските песни. Как е звучна и красива българската реч, като билка ме опива, води ме далеч. С нея миналата слава, песенно звъни и с надежда озарява, бърнете ни ти. Аз учителя с цвете, нещо ти даря, и целувам ти ръцете и благодаря, че със обир си отдайна, ти ми озари, нареща ни всяка тайна, ти пред мен откри. Последният свънец удари и ние сме на крак, стои сред весели другари, учителят ни драг. И книгите ни върху чина, отдъхва този час, свърши учебната година, завърших я и аз. Любимата ни класа стая, от гласове и фи, преди е наученето края, започваме се уби. И песента като улица, отново ни събра, настъпват вече дни дечица, за отдих и игра. Едни ще идат край морето и ще издигнат стан, а други дружно по полето и кихния вълкан. А що на есено? Обкорени, звънецът избере, отново бързо закалени, ще уча по-добре. Внимавай! Yeah.
който учи, ще получи. Отлично представилите се ученици през тази учебна година ще бъдат възнаградени с грамота и награда от кмета на община Котел, господин Коста Каранашев. Бъдете все така упорити и постоянни в реализиране на стремежите си. Това е пътят за успешен живот. Да. Заповядам. Не съм Анастасия. Анастасия пристигна, те си също. Продължавай винаги така. Анастасия и Лапина. Само успехи по зима. Иван Янков Стойчев от 5-ти А клас. 7-ти клас. Димитър Вангелов Каранашев. 7-ти А клас. Да заповяда на сцената. Мария Мирчева Юрданова от 7-ти клас. Михаил Валентинов Русев, 7-ти А клас. Мед Събри Мустафа, 7-ти А клас. Мишо, Васа подпиши. Продължаваме с осмокласници. Юсу Хасан Кизън, 8-ти Б клас. Ето и Юсу. За да получи своята награда. Ели Ведеева Амбашева от 8-ти Б клас. Шербан Мехмедова Монкочева, 8-ти Б клас. Костадин Христов Христов, 8-ти Б клас. Там да се подпиши. Докато дойде Костадин Христов, Йоана Михайлова Петрова да заповяда на сцената. Ребята, има такса. Даниела Кременова Христова. Хюсеин Бос. 9-ти Б клас. Даниела, все така успешно да бъдеш. И лифли, заповядай. Велики Сейно Бобо, 9-ти Б клас. Заповядай, все така успешно. Емре Мустафа Бачак от 9-ти Б клас. Айше Боянова Маринова. Десети Б клас. Започнахме с десетокласниците. Венцислав Евгений Стоянов. Десети Б клас. Да има готовност Елиф Джемал Монкоч. Белиева Омбашиева, 10-ти Б клас. Дадеха
записува 10-ти в клас. Радомира Заркова Кирова. След нея да има готовност. С нея приключваме 10-класниците от 10-ти в клас. Рюкие Кюсейнова Куджа Ибрахимова, 11-ти А клас. Гюлай Мустафова Ахмедова, 11-ти А-клас. Камелия Иванова Петрова, 11-ти А-клас. Зилка Велик Баджак, 11-ти А-клас. Айше Ангелова Карамфилова, 11-ти А-клас. Николина Кирилова Божилова, 11-ти В-клас. Нея Ангелова Чулакова, 11-ти В-клас. Арзук Белиева Мусова. Давай само Николина. Николина е нема. Благодаря. Милел Ахмедова Ахмедова, 11-ти В-клас. Анна Георгиева Янкова, 12-ти В-клас. Теодора Тодорова Кремова. Полина Димитрова Валездрова, 12-ти В-клас. И Мили Радостинева Годеева, 12-ти В-клас. Заповядай, Мили. Започваме след Лили с учениците от Национално училище за фолклорно изкуство Филип Кутев, град Котел. Да се подготвя Александър Георгиева Радев от 5-ти клас. Бистра Сашева Миткова, 5-ти клас. Така успешно да бъдеш. Виктория Степанова Иванова, 5-ти клас. Габриела Степанова Иванова, 5-ти клас. Захари Захария Стоянов, 5-ти клас. Микаела Ивана Иванова Божидарова, 5-ти клас. Милен Валентинов Станой, 5-ти клас. Няма проблем. Няма. Радомир Христов Николов, 5-ти клас. Пейбес Сабриева Мустафова, 5-ти клас. Кристина Георгиева Апостолова, 5-ти клас. Кристиян Тихомиров Кине, 5-ти клас. Пробваме тук и сега да бъдем тук добре. Чино, я се обърне. Светин Захария
Христос, пети клас. Ахмед Исмаил Олбаши, шести клас. Ще се премине. И все така успешно. Гергана Спасова Лазарова, шести клас. Браво, браво. Доника Веселинова Димова, шести клас. Едно само така ще продължава и за ръка. Женя Върбанова Бочварова, шести клас. И за много маличко е, шести клас. Браво, браво. Кауян Андонов, Андонов, шести клас. Деня само така и за бъдеще. Рано се учи много. Мария Иванова Иванова, шести клас. Али Кавляне. Надежда Василива Бонева, шести клас. Последно чести си много. Майка ти по-малко, добре. Симона Христова Василева, шести клас. Така. Шеквал Юналова Юсупова, шести клас. Право на Дежда, че са тяло смисли на мен. Ще четете много. Михаел Маринова Бакалова, седми клас. Михаела Пестига на сцената, да има готовност Борис Тодоров Димитров, седми клас. Ела, браво, смисли, все така, старателно, че му обидя, добре. Екатерина Николаева Динчева. Очакваме посред нас от тези клас. Силиан Иванов Христов. Седми клас. Олга Йовчева Велкова. Седми клас. Симона Венелинова Добрева. Седми клас. Има положаваща така. Калина Алеша Сергезова, седми клас. И започваме с класниците. Димитрина Николаева Кадиева. Осми А клас. Това е Пойсите Педова. Да. Никола Добромирова Петрова, 8-я клас. Е така успешно. Ивалин Ивалинов Райчев от 8-я клас. Симона Иванова Танева, 8-я клас. Няма и на Симона, отиваме на Теотова Мирославова Маринова, 8-я клас. Отсъства Ивайла Костадинова Куцарова, 8-й Б клас. Тодор Любенов Люцанов, 8-й Б клас. И с него завършват отличниците в 8-й клас. Да се подготвят деветокласниците. Асен Валентинов Станоев, 9-я клас. Няма. Божидар Павлов Христов, 9-я клас. Отсъства. Габриела Бориславова Костадинова, 9-я клас. Няма. Георги Христов Кучинира Христов, 9-я клас. Калуян Кирил Лаков, 9-я клас. Симеон Атанасов Илиев. И този няма. Симеон Атанасов Кристинир Динков Недев, 9-я клас. Най-последни аплодисменти. Представител на извадка на 9-ти клас. Патриция Дойнова Златева, 9-ти Б клас. Аплодисменти. Да се подготви Теодора Йорданова Узунова от 9-ти Б клас. Започваме с 10-то класница. Анна Алеша Сербезова, 10-ти А клас.
Сена Виделинова Василева, десетия клас. Габриела Йорданова Минева, десетия клас. Нелина Калчева Иванова. Радостина Мирославова Радославова, десети А клас. Радостина Казатава. Раиса Младенова Симеонова, десети А клас. И тя е тук. Християна Алексиева Чилингирова, десети А клас. Магдалена Маркова Нечева, десети Б клас. Биляна Атанасова Стойчева, десети Б клас. Адриана Христова Ангелова, десети Б клас. Отново ми дава значение няма. Благодаря. Свилен Симеонов Добре, десети Б клас. Иван Христов Караланов, 10-ти Б клас. Диан Стефанов Полев от 10-ти Б клас. С бодра стъпка идва да получи своите награди. И му пожелавам да продължава да ги взима. Иван Христов, Диан Стефанов Полев. Благодаря. Димитър Маньян Коджагилов, 10-ти Б клас. Димка Спасова Лазарова от 10-ти Б клас. Димитрина Тодорова Деведжиева, 10-ти Б. И тя е тук. Виделина Иванова Иванова. Последната отличничка от 10-тите клубове. Преминаваме към 11-ти клас. Ани Георгиева Георгиева, 11-ти А клас. Кемал Хусейнов Молов, 11-ти А клас. Полина Николаева Мирчева, 11-ти А клас. Дават им знак, че я няма. Раница Иванова Райчева, 11-ти А клас. Стефан Николаев Янков, 11-ти А клас. Стоян Пламенов Стоянов, 11-ти А клас. Калин Еролов Волкочев, 11-ти А клас. Айше Хасанова Побакова, 11-ти Б клас. Ваня Георгиева Тодорова, 11-ти Б клас. Кога ще го чуя? Може би я няма. Гергана Илисова Обретенова, 11-ти по клас. Деница Валентинова Пачварова, 11-ти по клас. Кристина Георгиева Паунова, 11-ти по клас. Кристиан Станимиров Георгиев от 11-ти по клас. Мишел Бориславов Бонев, 11-ти Б клас. Надя Христова Стойкова, 11-ти Б клас. Росица Радославова Радева, 11-ти Б клас. Лея Яма. София Иванова Иванова, 11-ти Б клас. Теодор Василев Бонев, 11-ти Б клас. Теодор, заповядай. Да се подготвят Светослава Иванова Иванова. От 11-ти Б клас. Няма я. Алис Ахмедова Ахмедова, 12-ти А клас. А пепирейките закочват сизата на Алис. Успехи за напред в живота. Ванеса Антонова Белева, 12-ти А клас. Дарина Пламенева Иванова, 12-ти А клас.
хареса лек път в живота и след така да се успешна. Доника Михайлова Богданова, 12 ясла. Лек път в живота и как се стараш училище. Здравко Гилин Степанът, 12 ясла. Радост Събева Райнова. Заповядай, Радост. Радостина Петрова Иванова. Достъпът Лотът с Радост. Сандриния Красимирова Игликова. 12 А класа. Веселина Михайлова Марулева. 12 Б клас. Виктория Петрова Желева. 12 Б клас. Галина Русева. Русева. 12 Б клас. Гергана Марианова Кутчукова. 12 Б клас. Няма я Гергана. Деница Миленова Копалова да заповяда тук сред нас. 12 Б клас. Каролина Красимирова Илийкова от 12 Б клас. Ние виждаме Мария Руменова Чулакова, 12 Б клас. Монтио Христославов Иванов от 12 Б клас. Саша Крисова Памукова, 12 Б клас. И завършваме с Симона Събева-Събева от 12 Б клас. На добър път, абитуриенти. Симона, че като може да имаш много спешно, че може да имаш много спешно. Симона, по-бързо да забравя.